Господа. Този поздрав е специално направен за Ирка. От Ракитово до Чехия да се знае за моята сестра и най-добра приятелка Ирка. От нейната сестра пита, нейната опора и голямата и слабост. Авела Акая Гилип за най-голямата Ирка тариката. Хайде, сестро Ирка, пала за мечтите си и в България, и в Чехия. Класа за душата ти, аймжи, аша бала Ирка и сестра и пита съдбата си. Сестра ти пита твоята сила и твоя ангел. С голямо сърце, силна фамилия, Капабара в Тумен, Валигар мина Ирка, пак и върви та до нея, тя е човека. Ирка запита бала, най-голямата слабост, те са е с класа са, е душманен ударе. О, Ирка легендари, най-голямата Андо Ракитово. Ирка Тухел постигнала всичко, има дом, обич, бала и най-верните хора. И пита слабостта на сърцето и упралто те пала всички около нея да са живи. Валига